Кажи, обичам Либи Лазарова и защо? Не е много трудно да го кажа, защото не съм много обичам. Обичам те люби. Адски да. Не за първи път отговарям на този въпрос. Израснали сме заедно. Може би още в първия ден, в който е била родена, образно казано. През цялото време сме били заедно, знае всичко за мен, знае всичко за нея. И може би тя е човека, който най-много за нея. Сега е малко колкото от обстоятелствата налага да се виждаме малко по-рядко, но си мисля, че това не е пречка за нас, защото сме били цяла вечност заедно. Не е такава чувство, това да не се виждаме 2 месеца, не е нищо за нас, защото не може да наваксаме с това. Си мисля, че хората се оказаха неправи за това, което ни казваха, че след време няма сме толкова близки и така нататък. Аз си мисля, че колкото повече порасваме, толкова по-близки ставаме, защото започваме да ценим качествата една на друга по по-различен начин. Вече не сме деца и освен въртовчетки, или както ни казваме сестрички, сега си приятели, защото сме пораснали и не можем да ценим други неща. Обичам те люди.